Професионална гимназия по туризъм Михалак и Георгиев, град Видин, успешно реализира мобилност по проект "Придобиване на устойчиви умения за работа в свят на глобален туризъм", финансиран по програма Еразъм+. Проектът се проведе в град Гранада, Испания, в периода март-април 2026 година с продължителност 2 седмици. По време на мобилността учениците имаха възможност да се докоснат и до една от най-впечатляващите традиции в Испания – Семана Санта или Великденската седмица. Този период Гранада оживява с празнична атмосфера, процесии, музика и традиции. В мобилността участваха 20 ученици от 10, 11 и 12 клас, обучаващи се в професиите готвач и ресторантьор. За тях това бе възможност да излязат извън познатата учебна среда и да приложат наученото в реални професионални условия. По време на двуседмичния стаж учениците работеха в реална работна среда, свързана с туризма, кулинарната индустрия, ресторантьорството и обслужването. Те имаха невероятната възможност да се запознаят със съвременно оборудване, нови технологии и различни професионални практики. Участниците прилагаха знанията си в конкретни работни ситуации, наблюдаваха организацията на труда и развиваха умения, необходими за успешна професионална реализация. Освен професионалната практика, проектът включваше и богата културна програма. Учениците имаха възможност да се докоснат до духа на Андалусия чрез посещения в Гранада, Севиля и Малага. Тези преживявания разшириха техния мироглед, обогатиха културната им компетентност и превърнаха мобилността в пълноценно образователно пътуване. Учениците усъвършенстваха уменията си за работа в екип, комуникация, самостоятелност и отговорност. Работата в международна и междукултурна среда им даде увереност, нов поглед към професията и мотивация за бъдещото развитие в сферата на туризма и ресторантьорството. Проектът "Придобиване на устойчиви умения за работа в свят на глобален туризъм" е доказателство, че професионалното образование дава реални възможности. Чрез участието си в програма Еразъм+, Професионална гимназия по туризъм Михалак и Георгиев, Видин, продължава да осигурява на своите ученици достъп до качествено обучение, международен опит и практически умения, необходими за успешна реализация. Тази мобилност не бе просто пътуване. Тя бе обучение, практика, културен обмен и крачка към по-уверено професионално бъдеще. Работих в мултикултурни среди и намерих нови способности. Този проект беше много обогатяващ и отвори нови хоризонти за мен. Какво би казал наистина? В смисъл от теб си. Бих казал, Гранада е хубаво градче, запознах се определено с много готини хора, които пак бих искал да ги видя и пак бих работил работа, която работех в Испания. Професионална гимназия по туризъм Михалак и Георгиев продължава да работи за образование, което свързва знанието с практиката, училището с бизнеса и учениците с възможностите на Европа.